é até. Viu te? Не, не е добро. Вие къде минахте? Ние да ви колихте. Ама пък на мен сега ми дава, но там да караме. Но там. Гава ни оттам дойдохте. Е, на себе ще трябва, към себе ще трябва. Ще да, да, ако виждам, на GPS-а ми дава на там. Оттам дойдохте. Е, пропуснахте Трансалпина. Не бе, там ми пише Трансалпина на всеки ден. То сигурно това цялото е от Трансалпина. Да, то цялото е така, но никъде не видяхме вода. А, на... Шмички.